Скъпи братя и сестри, днес отново е време за молитва. Ще чуем най-напред думите на 90-тия псалм. Господи, Ти си ни бил обиталище от род в род. Преди да се родят планините и да си дал съществуване на земята и вселената от века и до века, Ти си Бог. Превръщаш човека в пръст и казваш, върнете се, човешки синове. Защото 1000 години са пред теб като вчерашния ден, който е преминал и като нощна стража. Като спорой ги завличаш, те стават като сън. Сутрин са като трева, която пораства, сутрин цъфти и расте, вечер се окосява и съхва. Защото се довършваме от твоя гняв и от негодованието ти сме смутени. Положил си беззаконията ни пред себе си, тайните ни грехове в светлината на лицето си. Понеже всичките ни дни преминават с гнева ти, свършваме годините си като въздишка. Дните на живота ни са естествено 70 години или даже където има сила 80 години. Но и най-добрите от тях са труд и скръб, защото бързо преминават и ние отлитаме. Кой знае силата на гнева ти и на негодованието ти според дължимия на теб страх? Научи ни така да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. Върни се, Господи, до кога? И дано се разкаеш за скърбите на слугите си. Насети ни рано с милостта си, за да се радваме и веселим през всичките си дни. Развесели ни се размерно с дните, в които си ни наскърбявал, и с годините, в които сме виждали зло. Нека се яви Твоето дело на слугите Ти и Твоята слава върху децата им. И нека бъде върху нас благоволението на Господа нашия Бог да ни ръководи и утвърждава и за нас делото на ръцете ни. Да, делото на ръцете ни, утвърждавай го. Амин. Ще чуем и откъс от Евангелието според Лука, 10 глава от 38 до 42 стих. И като вървяха по пътя, той влезе в едно село и някоя си жена на име Марта го прие от дома си. Тя имаше сестра на име Мария, която седна при нозете на Господа и слушаше Словото му. А Марта, понеже се улисваше в голямото шетане, пристъпи и каза, Господи, не те ли грижа, че сестра ми ме остава сама да прислужвам? Кажи ми да ми помогне. Но Господ ти отговори, Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, но едно е потребно. И Мария избра добрата част, която няма да се отнеме от нея. Амин. Ще ви прочета и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна манна за днешния ден, събота, 27 март. Понякога не ми се ходи на богослужение. Обикновено извинението ми е, че нямам подходящи дрехи. Веднъж един приятел ме попита, същото извинение ли използваш, когато не ти се ходи на работа? За работа винаги си приготвям всичко необходимо и внимавам да не закъснея. Въпросът на моя приятел ме накара да се замисля. Реших да се облека и да отида на църква. В 10 глава на Лука Мария остави своите задължения, за да послуша Господа. Струва ми се, че с желание жертваме много, за да угодим на себе си и на другите. На любовта ни към Бога винаги трябва да ни връща при Него, защото първо Той нас възлюби. Когато служим на Бога, ние проверяваме своето постоянство и благодарността си за всичко, което Той прави в живота ни. Както казва псалмиста, ето няма да задреме, нито ще заспи онзи, който пази Израил. Господ ти е пазач, Господ е твой покров отдясно ти. Господи Исусе, помагай ни да ти служим неуморно и вярно. Молим се така, както ти сам ни научи. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля както на небето, така и на земята. Давай ни всеки ден насъщния ни хляб и прости греховете ни, защото и самите ние прощаваме на всеки наш длъжник. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин. Мисълта за деня е, няма да се уморявам да служа на Бога. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.